Благословен е нашия Бог, сега и винаги във веки веков. Амин. Бог е Господ и ми се яви. Благословен е идещият в името Господне. Бог е Господ и ми се яви. Благословен е идещият в името Господне. Бог е Господ и ни се яви, благословен е идещият в името Господне. Ние грешните и смирените усърдно сега да се притечем към Богородица и да падем пред нея и пред Господа в покаяние и от отпочат на душата си да извикаме, Владичице, смили се над нас и ни помогни. Обърни, защото се ги от множество грехове, не връщай празни Твоите ръби, защото Тебе заедничка надежда имаме. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, пустина безмолно житие возлюбивши, во след Христа жени град милосердно потекши. И Того благо и кумно си Твоя вземши, и крест ми заводи, като ми сме врагом мужески вооруживши ся. После чистки подвиги постом и молитвами, излезни ми каплями облиса с Телка си Олеса с Усавна Параскево. И не не в небесен чертозни с мудрими делами, предстоящи Христово и нас почитаващи честно и опамят Твою. Стразотели, честити, целебниче, Пантелеймо, не моли милости, Бога Бога, да прегреши ли спрение, подаст душа нашим. И сега и винаги, увек и веков, амин. Богородице, ние недостойни, не няма да могнем да говорим за Твоите сили. Защото, ако Ти не беше се молила за нас, кой щеше да ни избави от толкова беди, коли щеше да нас запази тога свободни. Владиче си, ние няма да съпим от Тебе, защото Ти винаги спасяваш Твоите ръби от всякакви злини. Святи Боже, святи грехи, святи безсмертни, помилуй нас, святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй ни. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй ни. Славно Отца и Сина и Святи Духа, сега и винаги веков, амин, святи безсмъртни, помилвай ни. Святи Боже, святи крепки, святи безсмъртни, помилвай ни. Да внимаваме мир на всички, прокимен глас трет. Господ е моя светлина и мое спасение, от кого ще се обоя, Господе, крепост на моя живот, от кого ще се плаша, премъдрост. Ще се чете от посланието на святия апостол Павел до Рим, до евреите. Да внимаваме, братя, както освещаващия, така и освещаваните, всички са от едного. И затова той не се срамува да ги нарича братя, думайки, ще възвестя името на братята си. Посред църква ще те възпея. И пак, ето мен децата, които Бог ми даде, а понеже децата са участници в плът и кръв. Той еднакво взе участие в същите, те чрез смъртта да поразил ногова. Когато властта на смъртта си реши дявола и избавил тези, които от страх пред смъртта, през цял живот бяха подложени на робство. Защото наистина не от ангели приема естество, а от потомството Авраамово приема. Защото душа бе да прилича по всичко на братята, да бъде милостив, верен първосвещеник във всичко, що се отнася до Бога. За очистване греховете на народа, защото сам претърпя, като биде изкушен, може и не изкушава да помогне. Алилуя, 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 премъдрост. Да станем прави, да слушам благословението на Евангелие, мир на всички вас. Ще се четем и Святото Евангелие от Светият апостол Евангелист Йоан Богослов. Слава на Тебе, Господи, слава на Тебе. Да внимаваме. В това време възлезе Исус в Йерусалим, а в Йерусалим при овчи порта се намери капалня, по еврейски наричана Витезда, която има пет притвора. В тях лежеше голямо множество болни, слепи, хроми и съпнали, които чакаха да се раздвижи водата. Защото ангел Господен на време на време слежда в капалнята и раздвижваше водата. И който пръв влизаше, след раздвижване на водата, оздравяваше. От каквато болест и да бе налегнат, слава Тебе, Господи, слава на Тебе. С мир на Господа се помолим, Господи, милой, за мир, свиши и спаси нашите души на Господа се помолим, Господи, милой, за мир по целия свят, за благо, стоянието на Сте Божи църкви и единението на всички на Господа се помолим, Господи, милой, за това, за начисто ателие и за онези, които ще работят в него и за всички, които ще се трудят в него на Господа се помолим, Господи, милой, за високо преосвещен митрополит Гаврил, числото пресвитерство, дяконство, целият църковен тир и народ на Господа се помолим, Господи, милой, за православния български народ, за правителстващи цинклин, за христолюбивост наше воинство и всички православни християни тук и навсякъде по света. На Господа се помолим, Господи, милой, за този град, за всеки град, село и страна, онези, които с вяра живеят в тях. На Господа се помолим, Господи, милой, за добротворен въздух, за изобрени земните плодове и мирни времена. На Господа се помолим, Господи, милой, за тези, които плават, пътуват, боледуват, страдат, които са в плен и за тяхното спасение. На Господа се помолим, Господи, милой, да се от тази вода, че силата, действието и слизането на Светия Дух. На Господа се помолим, Господи, помилуй, за да слезе върху тази вода, очистител до действие на сръб, се Троица нашия Бог. На Господа се помолим, Господи, помилуй, за да бъде тази вода лищелна защита и това те продомаща всяка спротивителна сила. На Господа се помолим, Господи, помилуй, и се спрати Бог тази помолим, Богосвене Труданова. На Господа се помолим, Господи, помилуй, за всички, които да се търсят Бог помощ за защита на Господа се помолим, Господи, помилуй, да се просветат, че светлината на разума е един от същата Троица нашия Бог.
На Господа да се помолим, Господи, плюй да изправи Господ Бог синове и наследници в Твоето царство. Чрез прищавам от прихоръсва от тази вода на Господа да се помолим, Господи, плюй. Създавам от всяка скръп няма да е нужда на Господа да се помолим, Господи, плюй. Защити спаси плюй и изпази Божия сплата благодат, Господи, плюй. Като спомням се всички свети и просвета пречиста пред благословена. Слава наша Дойче, Събогроица, Вини, Гдея Мария, нека сами себе си и нека целят на живота Христа Бог да дадем. На Тебе, Господи, защото на Тебе попава всяка слава, Вас, че си поклонена от Отца и Сина и Святого сега и винаги в веков. Амин. На Господа си помолим, Господи, помилуй. Господи Боже наш, който си велик в творчески замисъл и чуден по дела. Затова на всички видими и невидими тварки пазиш завет да си ги остаси към онези, които ти обичат и спазват твоите повели. Ти приемаш помилуй да се взим всички са в неволя. Ето защо, да не ни устрашиш със своя вид и си дошъл в област здрав, да дадеш не си телесно здраве, казвайки, ето ти оздравяй на ней виши вече. И с кълчите си направи оздравяща на слепия. И като спал да се умие с дума си забрал да види светлата, пиваш много да набраш с тези осъждаваш се по време на този живот и укрепяваш вълните на бедоносни чувства и на слабо. Ти само човек прави ви цари, който си дал да се облечем с нежно бяла одежда чрез вода и изпрати ми и чрез вкусвените поръсва с тази вода, твоето благословение, което заличава скърността на страстите. О, Владико, молим ти си, посети и благи наша немощ и силен нашите душевни телесни дъзи, че с милостта си, помолите се, прежи се водиш нашата Богородица винаги Дева Мария, със силата на честният и животворящ кръст, достъпни честото на честните небесни безплодни и сила на честния славен пророк, претечен Христа Йоан, Достислава се хвалния апостол и преподобните богонос наши отци, велики раси, вселенски учители, Василий Велики, Григорий Богослов, Йоан Златоуст, на сте наши отци от нас и Кирил Патриарх Александрийски, Виспиридон, Примитунски, Нюхаме, Ракицич от Творци, на сте наши отци Методи и Кирил, учили са на български, на Климент, архиепископ Охридски, чудотворец, на свети Търмоапостолен цар Борис, Михаил Покъстрик на българите, на свети благоверен цар Петър български, на сте славни мъченици, Георги Павелос, Немити Бредочиви, на сте поени мъченици, на сте правни богонци и Кимиана, на сте правени чудотворци, безвремен Скозмай, Мен, Кирилан, Пантелимон, Ремоя, Самсон, Биомит, Лукия, Никита, Лей, Трифон, на сте преподобно Петка, Бараския, Амурите, на Сфинс, този град, на всички Божии угодни, защото ме правим днес и на всички свои светии. Спаси Господи, помилуй, благочестивият, православен и Христос наш български народ и го запази под полата след Йоанна в мир. Амин. Спаси Господи, помилуй всички високо пресъщи католик, Гаврил, всички православни епископи, които вярват в Отца на Твоята истина, всички свещенически монашески чин. Амин. Спаси Господи, помилуй православните християни, които също и се молят. Амин. Спаси Господи, помилуй всички православни християни, които живеят в този град, другим душевно телесно здраве и към това християнско истинско общество, също от Тебе родим всичко милостив. Помени Господи и нашите врагове, тези, които ни мразят и ни гонят. Помени и тези, които ни обичат, нашите слугуващи брати и сестри, които са тук и които пък повръщат на причина отсъстват. Помени Господи, брати, на които са плени и скрепи, помени тях и нас по великата си милост. Избавайки ни от всяка неволя, защото извърт на себе Христе Божи наш и с това слава ти отправя местна значение Твой Отец, с светия благ и жетръщ Твой Дух сега и винаги веки веков. Амин. Мир на всички вас. Преклонете главите си пред Господа на Тебе, Господи, Господи, Ти, който благоволиш да си в Йордан и да се чуваш на Кони, който се чуе ни по всички нас, които като поклавам своята шия, знамено с вътрацки покорно спрямо Тебе, Господи. Удостойни, че спечан с тази вода, да се спомня своето освещение, да бъде този на здрав, да душата е на тяло. В нашето освещение Тебе е слава, знаме, благодарение, че ти не се различава Твой Отец, да се пие благ и жетръщ Твой Дух сега и винаги и през всички векове. Амин. Спаси Господи, люби Твоя и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу, не съпротивния даруя и Твое съхраняя крестом Твоим жителство. Спаси Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Победи православним християнам, не съпротивния даруя и Твое съхраняя крестом Твоим жителство. Спаси Господи, Твое благословено славяйки душно православните християни и православния български народ. Обен над противниците да пазят спаса си Твоят народ. Амин. На Господа да се помолим, Господи помилуй. Господи Исусе Христе Боже наш, който си благоволил да влезеш по покрива на Закхея и си станал спасение за него и за целият му дом, сам ти сега пази невредими от всяко зло тези, които са пожелали да се трудят в това за начинско ателие и които чрез нас недостойни Твоя ребит и принасят молитви и просби. Благослови тях и опазвай това за начинско ателие, опазвай винаги живота ти му зломисли и им давай призовира, че Своят благослови всички до Твои добрини за полза. Защото на Тебе подлага всяка слава, чест, власт и поклонение, да значава Твоя Отец с пресветия благ, щаш Твой Дух сега и винаги и във веки веков. Амин. Мир на всички, преклонете главите си пред Господа на Тебе, Господи. Владико Господи и Боже наш, който живее в Ръксин, ти гледаш на смирените, който си покосил дома на Лаван, приблизен на Яков, дома на Пентефрия, приблизен на Йосиф, дома на Авиадара, погасен на Кивота. А в дните, когато бе в път, Христос, нашият въплатен Бог, си дарувал спасение на Захия и Ведом, сам благослови това за начинско ателие и унеси, които ще се трудят в него. Огради с тях, огради тях с твоя страх и ги пази невредими от съпротивителни сили. Им прати твоето благословение в сад на жилището си, благословно жив всичките блага в това за начинско ателие и всички, които ще се трудят в него. Защото в това власт да ми имаш спасяваш Божия наш, на Тебе слава ти отправя. Значава Твоя Отец,
Во Светия Благ, чтащ Дух, сега и винаги, веки веков. Амин. Помилуй ни, Боже, според великата си милост, молим се, чуй ни, помилвай, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, може се молим за милост, живот, мир, здраве, спасение, посещаване, прощаване, служен проект на Божите ръби, всички православни християни, които ще този град и които ще се трудят тук. Чуй ни, Боже, спасна нашата планета, като положат да си кращат на земята, с които следва море. И милостив, милостив, бъди, бъди, когато ще какво ни помилваш, защото си милостив, и че ако Бог съм те, ти отправя славата на Отца и Сина и Свети Дух, сега и винаги, ако помини славата, веки, че сте Боже, по наша славата. Слава на Отца и Сина и Свети Дух, и сега и винаги, ако помини. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови Христос, истинският наш стари Бог, който благослови се кръсти в Йордан, осветяването на нашето спасение, полицата от причина прочеста майка, преблагодарите Бог на наши отци, да стъпи плодна петка параскева на всички свои светии. Да не помилуй смешната е вакче, ми полюбец, полихме се отлетваш и Господи Исус, Христе Божи наш помилуй и спаси нас. Амин. Благоденствено и мирно и житие, здраве и спасение, във всем благове успешение подаш, Господи, всех работно их стоящих зде и всех труждаващих се зде. И сухрани на многая лета, многая лета, многая лета, многая лета. На едни православни сирачи автентични християни, да изпросиме Божията благословия да се изходи върху това място и върху тези, които са започнали това начинание, да се трудят да укрепяват нашите стари местни изходни български традиции и да ги предават на поколенията, като ги популяризират и се трудят. Така че нека Бог да благослови всички вас в трудовете ви, в това, че сте се постарали първо да направите това кътче за наречиско, а след това и за това да ви благослови да продължавате напред все така с желание да постигате тези добри и благоволни полезни цели. Боже да благословение от мен за всички вас. И нямаме официална част, както не да сме много подготвени. Ако иска да кажа нещо. Аз само искам да благодаря на община Троян за предоставянето, на музея на Янко за подкрепата и за някои неща, които са направили тук, на всички зрители, които помогнаха да се осъществи този магазин. Вложиха труда си, средствата си, времето си, нали, за да може да се състои и да се открие най-после. Първо ни предстоят още подобрения по него, не мина без аварии, но се надявам без аварии на новото в населено да бъде. Ами, да кажа честита да е новата придобивка. Аз много бързах с не особено високите си шофьорски умения, дойдох точно в последния момент. От София, между другото, усреща и с Министерството на културата. Мисля, че това ателие, магазин, идва точно на време. В един период, който не е лек за икономиката в България въобще, не е лек на занаятчиите. Ние полагаме много усилия да помагаме с всички прояви, които се стремим да стимулират хората, които обичат красивото, обичат традицията и са готови да си го купят. И с улицата на занаятите, и с пленера предстои едно голямо събитие, фестивала на сливата, което, както и панера в Орешак, ще постави в центъра на събитието нашите занаятчии. Вие го заслужавате с любовта към традициите, с любовта към красивото. Искам да призова троянци да бъдем често тук, да купуваме цялата тази красота, която вие създавате, за да имате възможност и вие да я пренесете във времето. Честито! Много успехи, а в готовност сме да помагаме с всичко, с което можем да го направим, така че в този труден период занаятите да продължат да ни зареждат с любов към традицията ни и с красота. Честито! Успех!
Искам обаче, че си запада посланието, да, което се оказа, че е паднало. Аз искам да ви подаря нещо много специално. Това е снимка на магазина на троянските майстори, който е открит през далечната 1976 година по инициатива на Музея на занаятите и с тогавашното ателие на троянските майстори. Искам да кажа кои са хората на снимката. Виждам Веска, която там отзад ме следи точно какво ще кажа. И аз точно за това съм си написала. На снимката се намират професор Александър Обретенов, известен български изкуствовед, професор Асен Василев, известен дърворезбар, Петко Сайчевски, директор на музея, Ганко Цанов, който знаете, една изключителна личност за Троян, с огромен принос в духовния живот на Троян, Иван Николов, който е ръководител на ателието, което е към музея, и много стари троянски майстори, на някои от тях вие сте наследници. Подарявам ви тази снимка, за да ви напомня, че продължавате една традиция и надявам се да носите духът на тези хора. И мисля, че ще намерите подходящо място, за да се впише във вашия интериор. Знаете, заповядай, обаче това може би просто е паднало. Не се очаквам малко да здраве, сега ще взема ръководство. Така че, моля, ще се Господи, и поя, и мой Господи, и Yeah, I don't know.